така, здравейте! Сега ще ви покажа моите повтарящи карти на Clash Royale, иначе имам цялата колекция. Извинете ме, но прекъсвам. И така да започваме. Сега ще започнем от стрелите. Аз ги имам вече няколко пъти. Ето вижте. Дори една си я дадох безплатно, защото нали всеки пак имам цялата колекция на Clash Royale. Картите. Те вече са 72 от истинската игра. Ето, това са всички повтарящи стрели. И другите вече са всички по повторка. Ето. Ако вие нямате някаква карта, може да напишете в коментарите и аз ще може да се отговорим някъде, да се срещнем и да ви дам картата. Ето, Baby Dragon, Балона, Валкирия. Каменния. Ето. И да, ако ви е харесало видеото, натиснете палчето нагоре и пишете в коментарите. Също така, споделете клипът и се абонирайте за каналът ми. Чао!